Здравейте хора, са Лора и 999 и днес ще снимаме клип на Snake You. Да си играем малко подобно като Solitario. Извинявайте, че не съм качвал клипчета от това, но съм малко на решение. Като виждате, вече имам нови. Ще се пишем por favor. Както виждате, в приложението има актуализация. Го намерих просто и вече може да се вижда и лицето. Така мисля да ги правя така. Опа, не са ми виждали. Сега изтеглих и реших да направя ревю. Пинг понг. Ти това тръпваш опусите. Bueno. Oh, what the hell, baby? Това като хубаво за... Да се гръмна. Но тук са много бързи змиите, не са сигнал. Сега трябва съм направил. Ето виждате рекорда на 40. И ако може напишете вдолу в коментарите къде се направя линковете. Искате някой да си изтеглите. Знаете. Пишете само Snake You и той я има в Google Play и App Store майче. Не съм видел. Може да стримвам и на модове на Minecraft. Защото аз не съм качвал отдавна клипче, защото се занимавах с Gameboss BG, как да направя клипчетата. Аз за модовете, нали, за да има повече гледания. И те е интересно. Как не се в подло. Ето за рекламата. Ще изведнъж ще се показва. Така да се крие 10 часа. И ще направя клипчето около 10 минути, да, 10 минути и нещо. И го качваме и следващия сериал. Ще спитам така да вече повече клипчета. Ако не ме мързи. Може да си купи слушалки. Да, това мисля, аз утре ще поръчам и ще може да стримвам с слушалки. Това съм си събрал 100 лева и имам и 20-30 евро. Да го вземам. Имам 20-30 евро. На Италия. Не. Сега батко ми... Дали ми е батко, но имам миро. Нямам миро, да искам да закам. Батко ми Илян е на Англия и оттам може да ме купи едни слушалки. Те са дунка. И ще снимам с слушалки. Така че да видите какво ще е преживяването. Идете за малко. Майка ми ме викне. Папа. Не се бе. Идете за грешката. Просто ме викне. Аре бе! Това е друго нещо. Така като снимам клипове не мога
То ти трябва време. Ако не е 6 или 7 минути. Не, 100 пъти му бяха. Дето просто има. Вей! Това тук как ме взе по-долу. Къде мога да си ги правя така клипчетата вече, така. И ако искате пишете в коментарите да пробва голове, челенджи. Геймбол били ми казали челенджа му забравят. Ай седи. Но му каза, че може да го правим през лятото, защото сега не е топло. Виж, какво ще оставям, бе. И ако искате да погледнете някакви имена, където да се играта да съм на някои други игри. И ми напишете в коментарите какъв да измисля поредицата с модовете. И надявам се клипът да ви хареса. Ако е така, харесайте го и присъединявайте, не си ми заби. Извинете, заби ми камерата и за това така. И надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за моя канал. Коментирайте. И ще се видим в следващия клип.